Така? Стой са! Ще го насмеца може. Давай, държиш така, горе после. Върти! Ето тук! Трябва там да падне в това. Ето тук трябва да прем такова. Сара, Бягай оттам. Сара. Давай. Нищо аз. Долу така, да вънка шоу. Спокойно бе, няма Давай, ясно. не натисни толкова кръчка. Върти по малко леко 10. Дай малко 10 нагоре. 10 дай. Малко 10. Не правиш, ще го върви. Няма яро бе. Малко 10. 10 дай още. 10. Още малко 10. Долу така, е така държиш. Така държиш. Долу. Сега леко лев. Няма лев, така, долу така. Така дръж. Така дръж. Нека влезе долу. Дай лев, лев, да влезе. лев, лев. Лев. Сега стопи тук и ти Няма дойде. да стъпа, няма проблем. Готово, слизай. От ти е вътре, ама. Стой са. Топчи, няма яро. Леко лев. Той Сара. Лев, сега изложи. Тук стой, Мерло. Леко лев, бе. Лев. Така, давай. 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 10. Не бързи за 10. Тук желаеш, че ставаш преди само, тук не става. Трябва да си сидиш малко. Дай назад и би без да спираш. Давай така. Ела тук, бе. Върти обратно. Да не върти обратен, така да си давай. Давай така назад. Ела тук, бе. Давай така. Оли му се качи на това, ако си. Така там я мога да избягам назад. Върти си с 10, 10 назад там. Нека ти се качи там да те глинде малко. Баш там, ма! Бяг го там, бе. Сара, ела тук. Сара! Давай това, бе. Кажи ти кучи са! Бяг го там, бе. Давай сега. Давай. Бяг го там, бе, много. Давай. Виж, тук е план да въртите. Какъв план то плана назад? Къде назад пада? Ево да виж тук, къде е. Давай така. Браво, там отива. Давай на така. Няма на така, отива назад. Я там я стартирай, ама то си ти там да се Бяг държи. го там, бе. Бягай, бе. Давай. Скоро ще би. Прави, бе, пригоре. Пускай, дай още. Още. Яде! Че ще излезеш? Ние ще тук искаме го пробиваме, а трябва да се пушваме, че твърди трябва да...
Нищо, малко се слече.